Здравейте хора, аз съм Марто и в днешния екип ще играем на Brawl Stars, на която снимахме преди. Здравейте хора, аз съм в тази част казах, че сме снимали на Brawl Stars, всъщност не сме. Не снимахме тогава, защото забравих да кача видеото. Ето ни хора вече вътре и в играта. Нека да видим какво е ново с нея. Между другото, тук ми прекъсна микрофона, извинете, след малко ще се оправи. Това човек не ми трябва други проблеми. Да, добре. New season. Нека да почваме да чупим боксчетата. Опа, тук има един бок, който си търси смъртта. Има още една Нита, която също си търси смъртта. Ще да кажа, че аз си търси смъртта, ама иде. Започвайте от мен, само лекичко ще ви боцна. Добре, че се служи там мечка, че се не направя. Искам да го оставя. Ще да го кажа да го оставя да ме наточи, но виждам, че това не е възможно. Само обаче малко трябва да се намаля такова епик. Така. Пускаме този път на Soul Showdown. Стартирам. Нищо. Охо! Тук 100 000 човека. Пак някакви ботски бролери. Бо. Изглежда, че загубихме на четвърти ранг, но това няма много значение, защото се пак дигнахме купи на 11. Е нещо от трофи рода. И така хора, направихме 10 ранг, направихме 160 купи и откучихме нов евент, който е Gem Grab. Това не е такъв евент според мен. Но както и да е, вземем си точките, отключваме Джеси. И да, просто отключваме на Фрейер Бролер, мисля, че оприм, и отваряме стар дропчо, който нищо няма да ни даде този стар дропчо. Уникално. Колко примера има? Защо имаме само 5 бролера? Добре, няма да питам. Добре, добре. Още мастерито на Шели още не съм го вдигнал почти. Какво е това? Стел Шели, някакви глупости. Просто ще трябва да вдигнем Шели на 30 ранг. Това е целта ни, което трябва да направим. Даже от класик евента, който не е направил всичко, може да си вземе скиновете. Това ще бъде от епизода. Нашата цел сега беше да стигнем до 10 ранг. Затова че, чао, ще се видим друг път.